Не, ой. Ой. Тихо! Довольно. Как гадит? Что, кожа твоя? Заряпу снарякла. Да. Бенгал. А, конконки! Конконки! О, богу творца. Има... А, ма ты те пырочки сах обьет? Да. Я смотрю, за кого стоит пырочки. Снял что на пырочки? Конца. 34 ми останаха. Заслужава ли за игра? Да. Как му беше да? Пускай. Не е Том Гидъл. Не, не, Божа. Том Колин. Сега ще кажа какво е. Том Колин. Твой? Том Гидъл. Не. Не. Това е. Готино е. Такова. За... Я го хвани пак, дете пред тебе. Чакай, не мога да го... Не, с твоята кака в момента дадеш. Е, чакай, чакай. А, какво е? Сега ще видим. Чай, не, в момента пък че. Да, знам. А, ау, иха! Са нещо. Иха! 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 Какво са? Внимай с кема. Човечата. И ръкуч. Да. Ай, ще играй още. А, тук имам. Едно като мамка къщ.